Спасителя изглежда доста, доста объркан. Нека да видим това какво е всъщност. О, това е цялата къща, която се повдига. Все едно я привлича нещо от високо май. Не знам, много интересно да видим как ще завърши. А, тук мисля, че да, да, точно така. Има още един човек, който гледа. Нека да видим обаче какво се случва. Уау, издигнало се нагоре и ето го и купчето. Ами това е сезон 6. Здравейте на всички, аз съм Любен и добре дошли в още едно видео на Fortnite. Най-накрая, някъде един месец не бях правил видео на тази игра, но в момента се случват страшно много неща. Както виждате, в момента това са последните кадри от сезон 5 на тази игра, понеже точно днес, когато снимам това видео, ще започне новият сезон. Виждате, Season Ends в 20 минути. Толкова време остава, само 20 минутки, през които ще се радваме на този сезон 5, където имаше пустиня, имаше Lazy Link, страшно много неща, но той завърши, изминаха над 2 месеца и половина, така че беше доста готино. Аз си завърших целият, то не е точно Battle Pass, но нека да го кажем Free Pass. Виждате, взех си всички награди и стигнах до 69-ти тайер. Така че мисля, че беше успешен сезон, доста победи направихме и се забавлявахме. Цяло лято имаше и видеа. На мен обаче ми е интересно сега какво ще става в този сезон номер 6. Както знаете, купчето, което обикаляше из цялата карта, се разпръсна в Wood Lake и оттам нещо ново се е получило. Предполагам поне, за момента нищо не знаем. Както виждате, вече статуса на сезон 5 пише сезон Ends Very Soon. Това значи съвсем скоро ще завърши всичко, серверите ще бъдат затворени и ние ще трябва да си актуализираме играта. Нека да кажем едно последно с Богом на този бекграунд с пустинята. Време обаче ние да актуализираме нашата Fortnite игра, за да видим какво ще ни предложи Season 6. Знаете, може би нещо става в Wood Lake, може би не. Продължете да гледате, за да разберете. Вече апдейта беше направен и виждате новият фон. Той е с много хелоински все едно герои, има вълци и така нататък, но сега е време да се концентрираме над видеото, над трейлера, който е представен специално за нас. Забелязваме първо двамата спасители, момчета и момичето, които явно пазят езерото, никой да не влиза в него. Обаче има нещо като земетресение, и Wood Lake се издига. Ето това вече ще бъде интересно. Идва сянката над момчето. О, цялата земя е горе, забележете. Самата къща, която беше в центъра, също се издига. Уха! А отдолу това какво е всъщност? Сега може би ще разберем. Тук обаче е този, готиния скин, вижте как яде пуканки. Но какво става с къщата, да видим. Отдолу нещо я повдига. О, и то е купчето. Купчето, което се разби. Това ли беше? Сезон 6 вече официално е тук. Вау, много интересен трейлер, наистина изглеждаше готино. Нека сега обаче, както винаги, да разгледаме всичко ново. Тук имаме Battle Pass, разбира се, аз няма да си го купя, но виждате отзад как изглежда бекграунда. Това е картината, която видяхме на издигналия се Wood Lake. Аз отново съм първо ниво, разбира се, и първи тайер. Нека да видим наградите, това е нещо, което мен ме интересува. Предполагам, че разположението им ще бъде както миналия сезон. Знаете, към средата имате кирка, преди това глайдер. Ето като глайдер, виждате, изглежда доста интересно, червени чък. По-нататък има много готина кирка, виж, точно като брадве. Имаме на метало, това ще бъде готино и it's go time. Е, това е много готин имоут, виждате, все едно до туалетна да отидете. После падане, тук имаме туалетна хартия и мисля, че това е всичко. Да, точно така както миналия сезон, до 62-ри тайер са всички безплатни награди, което не е лошо, но нека сега да разгледаме и Battle Pass-а. Виждате, на 100-тен тайер печелите ето този, Dyer се казва скина. Той е първоначално едно момче, след това пък става вълк. Ако знаете ютубърите, ако гледате по-точно американски ютубъри, може би познавате Нинджа и Тифу. Много хора казват, че този скин прилича на тях двамата. Имаме някаква като вещица или пък вампирка. Тук червената шапчица, по-точно бих определил този скин. И имаме едно момче, което е яхнало ламата, изглежда доста готино. А когато си закупите Battle Pass-а, получавате този DJ Lama скин, както и ето тази готина жена,
Виждате как тя се превръща в кълбойка или нещо подобно, а ви изглежда си много добре. Особено мъжкото око го хваща, така че нека да продължаваме напред. Виждате малко по-различно изглежда Лоукъра, тук където си правите човечето, слагате му скин, кирка и така нататък. Направени са в правоъгълничета, мисля, че преди бяха в квадратчета, но това е все едно. Нека сега се прехвърляме към играта, за да ви покажа новата карта. Тя изглежда по ето този начин. Най-голямата промяна е, разбира се, Wood Lake, където ще видите след само няколко секунди какво има. На доста места, където беше купчето в миналия сезон, са останали ето такива като петна. Ще ви ги покажа и тях съвсем набързо. Ето по този начин изглежда Wood Lake вече. Централната къща, както видяхте от тизъра, се изкачи нагоре и в момента е в небето. Отдолу има една яма, в която вие буквално може да паднете и отново да се изкачите. Малко е странно, понеже трябва да внимавате, когато глайдвате, да бъдете доста на по-високо, иначе къщата е еднаква. Между другото, тук на земята виждате колко много награди има, страшно много честове, разбира се, когато са повече хората, ще бъде и по-забавно, обаче виж сега, ако се хвърлите в края, т.е. изкочите от тази земя на Wood Lake, ще можете съвсем спокойно, ето така, да си пуснете глайдера и отново да се качите. Разбира се, ако излезете от място, където се разполага Wood Lake, ще можете нормално да си правите с глайдера нещата, както знаете, да пуснете чадърчето или каквото и да било. След това, разбира се, ще можете да стигнете до където желаете. Обаче, ако останете в района на тази огромна къща, ще можете отново да се качите горе. Както виждате, наистина са го направили невероятно. Графиките са много красиви. Вие, разбира се, не можете да направите абсолютно нищо на тази буца земя, която се е качила, а отдолу е и купчето. Може да забавлявате изключително много с вашите приятели, да стигате отгоре до долу, но аз мятам, че е време да ви покажа и още интересни неща. Ето това тук е и Battle Pass скина, както виждате момичето, това е мисля, че първия, втория някъде, стейдж, както знаете, те имат по няколко нива, но спокойно, ако си купите Battle Pass, няма да останете разочаровани. Аз обаче за сезон 6 си оставам отново дефолт скина, смятам, че и така ще ни бъде доста готино и ще ни бъде приятно заедно. Нека да видим сега какво ще можем да направим тук, ще ви покажа всички новости малко по малко. Имаме тук един играч, който много лесно успя да ме нокдауне с един клинчър, не преди обаче аз да му нанеса цели 3 удара, така че успяваме заедно с тази моя любима кака, с която сме в момента в отбор, успяхме заедно да се справим с един опонент. Реших да поиграем малко с клац, е така просто за разнообразие. Нека да видим, тук отново има крачета, така че някой играч се крие и тук. И той е с панда скина, разбира се, с heavy shotgun, няма начин да не ме улучи. Все пак обаче, заедно отново си поделихме и този кил, при което успяхме да елиминираме двама опоненти. За жалост обаче, аз загубих доста живот, така че ще хапна малко ябълки, за да се подсиля. Нашите съотборници скочиха доста далече от нас, така че за жалост те умряха доста бързо. Все пак ние с тази приятелка ще продължим, за да видим докъде ще можем да стигнем. Нека сега да видим, тук има отново някакъв играч, само че ние сме 2-1. Както виждате в момента, имам и доста добри оръжия. Причината да взема и бърста, и нормалният Assault Rifle е, че имах такава мисийка. Как ще видите малко по-късно в играта, единият ще го изоставя. Нека да видим сега. Аз предпочитам да бъда доста по-високо от всички наши опоненти. Знаете, high ground е доста важен. Нека да пине малко щит. И сега е време, мисля, че... О, не! За жалост, моята приятелка беше нокдауната. Аз обаче сега ще отмъстя за нея и само ще го изчакам. Иха, добре, добре. Ако този не го убия вече, ще бъде смешно. Окей, получи се доста лесно. Все пак този тип уби моята приятелка, така че сега аз трябва за всички ни, за всички четирима, които даже не познавах, трябва да отмъстя за тях. Оставам сам срещу другите отбори. Тук обаче виждам един снайпер. Майко мила, откъде да знам, че има там трап? Все едно, имаме малко бандажи, така че няма да се провалим. Забравяме това нубско изпълнение и продължаваме напред. Този трап, както видяхте, ми създаде доста проблеми, така че сега с този снайпер ще го нацеля много сериозно. Разбира се, може да използвам и някое по-нормално оръжие, но все пак аз искам винаги да бъда много по-различен от другите и да ви показвам най-добрия контент. Така че нашата борба в Soul Squads започва точно сега. Мисля, че там видях един човек,
Така че смятам с снайпера да му разкаже играта. Нека да видим дали той ще се покаже. О, даже пробваше и той да ме нацели. Само че аз бях по-бърз и видяхте какъв хедшот. 375 деймидж, ами чудесно се получи. Ние продължаваме напред и хайде сега, знам, че няма да оцеля, но уха, тук доста сериозно се бъгна играта, но както видяхте, пропуснахме удара, аз обаче отивам да си взема кила, видяхте как тича въобще не защитена, така че се надявам, че отново ще направи някоя глупост и ще мога съвсем лесно да я убия. Нека да видим ако е направила база, аз имам и хеви шотгъна, добре успявам да я убия, само че и мен ме убиха. Сега това кой го направи, самата тя или някой друг? Добре, направил го и някой доста добър играч, все пак 3 кила общо. Да, получи се една много добра игра, обаче имах една доста по-успешна. Както виждате, докато снимах този епизод, постигнах първата си победа в сезон 6. Тя ми донесе ето това много готино чадърче, много прилича на Спайдермен, както знаете, той има точно такава мрежа и сега нека да направим няколко игри с него. Разбира се, както знаете, всеки път, когато победите за първ път в някой сезон, получавате някой фри айтъм, който можете да използвате. Миналия сезон имаше чадърче, а по-миналия имаше чадърче, както и няколко емоута. Така че в момента имаме ето този готин глайдер с, както виждате, Спайдермен пайжната. Нека сега да ви покажа обаче какви готини моменти се получиха, може би заради глайдера, може би или не, но все пак тук виждате, веднага когато спряхме, когато слязохме на земята, аз хванах един дабл барел, при което направих два доста добри кила. Като цяло се получи много добро начало на сезон 6, надявам се и така да продължи. Това ще бъде края на първото ни видео за Season 6 в Fortnite Battle Royale. Както виждате, има много изненади, още много неща, които да научим. Между другото, аз не бях много прав. Тази къща, която преди беше над Loot Lake, както знаете, в момента е в небето. Да, де, само че тя се мести. Вие, когато гледате този клип, тя може да не е над Loot Lake, може да е над Pleasant Park, Tilted Towers или където и да било. Така че, пишете в коментарите точно къде се намира. Ако този клип ви е харесал, ударете палец нагоре. Всеки лайк много го оценявам. Разбира се, ако моите видеа ви харесват, се абонирайте за канала, като пуснете и камбанката за всички бъдещи нотификации. Пожелавам ви един чудесен ден, както винаги, много успехи и до нови срещи!